Уважаеми дами и господа, както казах, фамилията от един човек имаме финансови средства, ще си платя за изработката на 100 000 полицейски кучета и 100 000 агента кучета. Естествено, стандартно това, което е за България, от пътната безопасност по моите канали. И отделно, нали знаете, там за пистолета, за автомата, разликата, ще имат система за защита, ако ги пипате. А какви са тяхните функции ли? От IT сектор, информационните технологии, информатиката и така нататък, това е достатъчно. От тази страна гледате естествено нашата скъпа военно-медицинска академия. Какви са ми контакти спрямо администрацията, общината ли? Аз ще ви го кажа, то директно пишеш, директно по телефона и така. То е достатъчно. Важното да се окаже уважение тези, които ги... Нали. Но ще дам един отговор. От так се сграда много парите нещо се стопяват и... Не използвайте уредбата спрямо мнението, че мразите някакъв човек. За себе си го правя. Да е по-лесно. Защото ако отида в друга област, той е също. Има някакъв писател. За 10-20 години ще имате деца, ще ги направите роби на блоковете, а не нещо надграждащо, образователно. Аз бях Антони Найденов, въпреки проекта, всичко добро. Но нали знаете за извънземните? И те хвърчали София, извън София по кланове са биели, само определени хора имали достъп до тях. Това е компютърна игра, нова компютърна игра за извънземните и в чужбина. Това, което мога да кажа, всичко добро. Дори военните и полицията са знаели, но само там за сигнали някакви. Абе, лудницата, най-вече. Не буквалния смисъл, всичко добро.